с атрактивен концерт завърши информационната кампания на Сдружение Жажда за живот «Аз съм като теб». Тя бе насочена към младите хора, основно от ромски произход, и бе посветена на трафика на хора, домашното насилие и дискриминацията. В концертната програма бяха включени изпълнения на музикални и танцови състави от квартал Надежда в Сливен. Участваха и чуждестранни доброволци в Сливен, които работят по темите за дискриминацията, домашното насилие и трафика на хора. Кампанията «Аз съм като теб» се провежда в рамките на проект «Заедно срещу дискриминацията, домашното насилие и трафика на хора, социално включване и овластяване на младите роми», финансирано от програмата за подкрепа на НПО в България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2009-2014 година. Концертът и отделните етапи в информационната кампания имаха за цел да насочат по интересен за младите хора начин вниманието им към рисковете от трафик на хора, домашно насилие и дискриминация. Също така младежите имаха възможност да се запознаят с различните аспекти на тези социални проблеми, тяхното разпознаване и възможните мерки за предотвратяването им.
да знам.
Thank you.